Здравето започва от стъпалата, но нашите крака също са податливи на различни здравословни проблеми. Чорапите Виеда създават здравословна среда за вашите стъпала, като генерират поле от отрицателни иони за защита срещу бактерии. Премахват неприятните миризми и потискат растежа на бактериите. В състава на чорапите Виеда има графен, който отлично задържа топлината. Също така излъчва далечни инфрачервени вълни, подобрява кръвообращението и облегчава умората в стъпалата. При изработката на чорапите Виеда се използва дълговлакнест памук от китайския регион, където под нежните лъчи на яркото слънце се отглежда памук с най-високо качество. Затова чорапите Виеда притежават необикновена мекота като въздушни облаци и осигуряват усещане за изключителен комфорт при ходене. Ексклузивна технология на плетене. Въздействие върху акупунктурната точка Юнцюан. Стимулиране на жизнената енергия на стъпалата. Нека всяка крачка бъде стъпка към естествено оздравяване. Пречистване, терморегулация, възстановяване. 3 основни действия. Чорапите Виеда са дългосрочна инвестиция в здравето на вашите крака. Осигурете на краката си комфортна защита. Чорапите осигуряват топлина и лекота при всяка стъпка.